О, да! О, да! Хайде, мамо, на здраве! Хора, така става, когато не готвите първо, второ и трето, а мъжа ви реши, че ще ви води на ресторант. Жаки, кого ще вземем, мамо, сега от училище? Како? Айде да ходим да я вземем, мамо. Здравейте, приятели! Взимаме ви с нас по задачки. Както най-вероятно забелязвате, Жаклин е с много яки и искам да ви разкажа историята за това якенце. Останах много приятно изненадана след като го получих. Якито е на Зара и искам да ви покажа колко е дебело. Вътре е с полар. Освен това е и против дъжд. Всъщност не се мокри. А гуглата му е просто уникална. Сега с тази шапка не знам дали мога да ви покажа, но по-късничко ще го направя. Жаклин много си го хареса. Размер 92, смисъл за малко по-големи деца, но тъй като тя е едра, мисля, че и заспа прекрасно. И сега, защо ви го казвам всичко това нещо? Якито струва 12,99. В момента текат страхотни намаления в Зара, така че влизайте и разглеждайте. Аз очаквах, че това яки ще бъде пролетно, тъй като цената беше наистина много ниска, но се изненадах много, като дойде такова плътно дебело, точно за това време и яке. Така, обувките са много намалени. Аз успях да купя 3 чифта на Моника и 2 на Жаклин, които ще ви покажа малко по-късно, когато се приберем. Тук под количката имам 3 чифта обувки, които ще отида да върна, тъй като едните са големи на Моника, другите малки. Да, буйките са там. Бука, да. И една рокличка, която на мене ми е малка и направих замяна. Да. Вземаме ли кака? Хайде да ходим, да я намерим. Така че най-изгодно ми се стори от намаленията в момента в Зара. Не знам какви са намаленията в България, дали са толкова големи, защото тук успявам да купя бутуши, боти, маратонки само за 7,99. Ще ви ги покажа малко по-късно. Става лудница, така нека да намерим Моника и продължаваме влога. Ето и кака! Хе-хей! Моника, какво стана, мамо? Заключи се? Да. Искаш банан? Добре, хайде. И така, спирка номер 1, пост офис. Втора спирка, Ауди и прекрасен залез. Вижте, хора, много е красиво. Какво ще правим за вечеря? Не знам. Пили фракасе? Мусака? Добре, айде хора. Шефката каза мусака. Сега малко кадри от магазина. Вижте, хора, какво колекционираме. Само тези нямахме. Ето тези играчки, гумените. Жаклин много ги харесва и падна страхотна игра. Имаме от всеки един вид, без ето тези принцеси. Струват 3,49. Но наистина много се забавляваме с тях. Тук има много сладки пижамки, само че колко пъти вече идвам, няма нашия размер, иначе цената, вижте, 7 паунда за 3 броя и изглежда ето така. Материята наистина е много хубава, тук някой си отворил, но никога нямаме късмет с размерчетата. Няма да видим всъщност това кой размер е, 9-12, но на нас ще ни е малко. Много се прецаках, че нямаше количка, която да тикам, а тикам кошница и нашата. Сега какво друго има тук? Също всеки ден Моника вече ми е учителка по английски. И си купуваме по една книжка, която първо аз се мъча да чета и да превеждам. Моника ме коригира, записвам си думите, които са ми непознати и така си ги прочитам от време на време. И мисля, че все нещо ми влиза в кратунката. Имаме ето тази от един друг вид, но сега се чудя коя да си избера. Виждате ли какво бебе съм, хора? Виждате ли?
Така. Искам да ви кажа цените какви са. 2,99 за такава страхотна книжка с твърди корици. Тези са по 1,99. Вижте, пак са много интересни. Жаклин вика на кака си, която е ето там. И си разглежда. Тук имаме лего за 8 паунда. Бебешко лего. Това вече го имаме. Ето това кученце. Охо, има на Baby Shark. Вижте колко са готини. Какво е това? Бал-бал. Тако разправих на нашите зрители, че ти си ми учителката. Добре ли се справям, учителко? Добре. Голяма радост. Искаш да вземем Пепи ли? Пепо, добре. Хора, Жаклин обожава ето тези снаксове на Пепа. Само че се чудя наистина дали да не взема ето тези, защото червените, които тя е грабнала, цапат ужасно много. И последна трета спирка, детската площадка. И сега, хора, тук сме на локарите и ще върнем обувките на Моника, защото кръка е малък, още е бебе. Така, вижте как става. Всичко си правите онлайн. Сега затварям телефон, защото трябва да си напиша кода и да отворя кутия. И ето кое рафче ни се отвори. Хоп. Хоп. И защо да ни затворя кутията преди да пуснем обувките? Така, оправихме проблема. Имаше съпорт. Звъннахме и всичко е точно. И така, вижте каква забава пада тук, приятели. Имаме си площадка само за нас. Няма майки, няма деца, но пък това е положението. Оп, леко. Децата са нещастни, защото площадката е супер кална. И аз не искам да ги пусна там, защото едно падане само и ще станат като двете прасенца. Пепа Пиг. Да, като Пепа Пиг. Сега ще изчакаме тати, защото е бил в Рейдинг и ще дойде да не видим. На това място, хора, му викам хамстера, защото в ето е този кръг, обикаляме и така. И общо взето това ми е разходката в квартала. Но пак по-добре малко на чист въздух. Аз не се показвам, защото съм просто трагична. Не искате да ме виждате днес. Кого видяха тези деца? Тати. Тати ли бе, мамо? Къде е тати? Там. Там? Хора, между другото, Жаклин започна да говори и на английски. Казва yes, no, why. Или аз си фантазирам, или е така. Ето го и нашия тати. Студено ли е, бежаки? Значи не си бяхме поръчвали такси. По принцип. Днеска сме фри. Какво правите? Разслагаме мистер Патейто. Така ли? Хора, за да мога да се сготвя мусакичката, вижте какво занимание измислих за децата. Жаки, ти какво правиш? Пим. Пим. Рисува е това и вече това ще бъде буските. Добре. Това е мистер Патейто. Има малки ръчички, малки кърчета и едно голямо тупи. Я да го видим, мамо. И тук. Ау, много е як, мамо. Тук пише мистер Патейто, обаче не се вижда точно. Дай сега да го изям. Не, виж кучичката, виж тупенцето. Дай да го папаме. Айде да направим изпътетел мусака. И желанието на Моника се сбъдна. Да. Как е? Добре. Обичаш ли мусака? Браво, клечки. Ти харесваш ли мусака? Е. Вкусна ли е? Много. Много? Да. Браво! И така, приятели, вече дойде и нашия ред за мусака и какво още, Влади? На здраве и до утре! Кака, шаки, ела тати,
Кака, Жаки. Може да видя Жаки? Да. Хора, интересно кафе ще бъде с ето такива бомбони. За първи път виждам и реших да ви ги покажа на вас. Моята приятелка ми дойде на гости. И вижте колко са интересни. Вътре са с алкохол. Страхотно кафе. Кой е в къщата? Айди, крий си в къщата. Влизай вътре. Ти си таткото на бебито. Ку-ку! Почти ми е готов, но искам да ви покажа слоничките от Алиекспрес. Вижте колко са готини хора, дори и светят. Аз ще сложа съвсем малко черен пипер, защото все пак е за децата. И ето тук за десерт ще имат плодова салата. Слагам съвсем малко сметана, колкото да се кефят и да си мислят, че ядат сладолед. И така, хора, изпратихме гостите. Да видим дали ще преспим и Жаклин. И така, приятели, днес ще се преспиваме на диванчето. Надявам се Жаклин да заспи. Еди на ми. Защото имам да пиша, да решавам по-точно 3 казуса. Това ме изпита по практика. Хайди, Жеки, Нани. Какво каза, мамо? Ако. Имаш ако? Имаш ли? Бързо на Пепито. Хора, уча Жаклин да казва, когато и се ходи до тоалетна. Не ми се получава много, но вижте, пък сега реши да го направи пред вас и няма как просто да не видя дали говори това, което е. Хайде да пробваме. Добре. Пепата няма нищо, фалшива тревога, приятели. И тази разигравка ще се играе дълго време. Виждам, че няма да ми бъде лесно. Последно, имаш ли ако или нямаш ако? Ти толкова бързо да ги свършваш нещата. Връщай се да спим. Хайде. Шананя ми. Хайди. Бързо. Ела да гушкаш, мама. Мама иска да спинка. Виж, Бодо иде да ма гушка. Идвай тук да са гушками. Айди снова, ела, моето момче. Айди, Бобе, че иска да спи. Айди, Жакито да спи. Кучето много по-лесно мога да го накарам да заспи, отколкото Жаклин, но важното е, че се слушат. Хора, мисията е невъзможна. Оставям си телефона, защото по този начин няма да си помогна. Приспиваме и сядам да пиша 3 казуса. Имам изпит по учебна практика. Казусите са много интересни, ще ви ги споделя. Изглеждат на практика много лесни, но трудно се обясняват и трудно ще напиша решението. Така че това бебе тук спешно трябва да нанчи. Така, преди да започна да си правя изпита и да решавам 3 казуса, които са ми дали, това е изпит по учебна практика. Аз записах дистанционно квалификация към специалността. Обяснявам го това, защото много пъти ми се е случвало в Инстаграм под сторите и дори налично някои от вас да проявяват интерес относно психологията. Не говоря много за това, защото аз не обичам да се изказвам неподготвена, ако не съм уверена да давам съвети или каквото и да е било. Психологията я записах още като бях на 22 години. Изкарах висшето си образование във Варненския свободен университет. Смятам, че базата знания, които получих тогава, изобщо не отговарят на моите изисквания. Общо взето разбрах за какво става. Както се вика, влязох в увода и където се вика, натрупах малко обща култура. Това, което не ми хареса е, че по моето време нямаше практики, всъщност имаше, но за да си на практика и да я караш във Варна, трябваше следователно да живееш там. Бройките, които отпускаха за
студенти, които да могат да си карат практиките в различни държавни институции, примерно домове и каквото се сетите, имаше само определен брой студенти, които могат да се запишат. Тогава заплащането имаше такова. Беше много минимално, от порядъка, да речем, месечна заплата от 200 и няколко лева, която просто нямаше как, примерно, да си на работа за тези пари и да се издържаш във Варна. Аз нямах тази възможност, така че нямам и практика. Реших, че ще почна да ходя на психолог, тъй като имахме и много групови задачи, които трябваше да се обяснят от такъв. Дори от училище са ни пращали на безплатни, как да кажа, посещения. То не е било консултация, просто за да ни предадат информация как се провежда, примерно, групова терапия, да речем. Доближавала съм се до психологията само по този начин. Не съм я усещала с възможността да практикувам или да науча повече, освен това, което е било в лекции и съм чула по време на лекции. Бих казала, че е доста несериозно. Когато се записах, психологията не беше толкова модерна, колкото е в момента. Знаех се, че един ден ще настъпят такива времена, че ще бъдат уважавани като позиция и като хора и търсени, най-вече търсени, защото те винаги са били. Но, както казах, че вече стана модерно и много хора, които карат коучинг обучения, да речем, си взимат титлата психолог, без дори да имат такава. Просто трябва да внимавате много на кого ще попаднете, ако ви се наложи, да проверявате абсолютно всякаква информация за психоложката, която ще си изберете, както диплома, абсолютно всичко, дали изобщо този психолог е в дружеството на психолозите и дълга история, както и да е. Аз не получих увереност да продължа да се занимавам с това нещо и реших, така и така имам свободно време тук в Англия, че в момента мога да се го оползотворя и да направя нещо полезно за мене. Бих казала, че няколко години по-късно, как да кажа, интереса ми се засили, най-вероятно от годините, което го разбирам, въпреки че аз, когато се записах, бях най-малка и много се чудех защо 40-45 годишни ми бяха колежки. Беше ми просто много интересно. Аз бях в сравнение пъти по-малка от тях. Но сега разбирам, че просто съм се дала един старт, тъй като трябва да имате завършен бакалавър. Но не продължих с магистратурата, защото нямаше кой да ме въведе в нещата. Не бях наясно какво искам да специализирам. Не знам все още не знам какво мисля да правя. Но тъй като има квалификации към специалността в Великотърновския университет, което става абсолютно дистанционно, реших да се избера специално семейно консултиране, тъй като е много интересна спрямо моите виждания, разбирания, интереси. Реших, че това нещо ще ми обогати знанията, общата култура, че ще си дам възможност да видя дали ще усетя нещата, дали ще ги приема и ще ги почувствам. Евентуално, дай Боже, някой ден се занимавам с това нещо. Реших, че просто си давам възможност на самата себе си за личностно развитие. Не съм фенка на коучинг обученията. Всъщност вече съм по-наясна с тях, знам кои са правилните, защото стана много модерно всеки да си слага титлата психолог или ментор или нещо си от сорта. Аз смятам, че това е много отговорно и ако се захванете с това нещо, трябва да се чувствате уверени, че имате знания. Това е нещо, което не бих работила за пари, в смисъл такъв с цел само изкарване на пари, а наистина с цел да помагате на хората, а не да ги обърквате повече. Има и такива случаи. Много от моите приятели се консултират с мен или, примерно, ми задават някакви въпроси, сравняваме на тях какво са им казали. Няма да споменавам имена, но много хора работят, но нямат дори образованието. Просто карат един курс, който е към асоциацията на БАХ, който им дава право да практикуват, но не като психолози. Не знам защо така решават, че трябва да заблуждават хората. Навлязох в много други неща. Нека да се върнем на семейното консултиране.
Реших да го запиша, тъй като имам свободно време да го изкарам. Дори в момента обмислям вече да изкарам още една квалификация. Паралелно с нея, не знам дали е възможно, трябва да попитам, да си запиша магистратурата. Ще ви споделя в следващите видеа, ако това нещо се случи. Но до тук, въпреки че е онлайн обучението, съм доволна, понеже лекциите са ми много интересни. И въпреки че онлайн обучение е направено така, да нямате възможност да преписвате, всичките изпити, които имам аз, са курсови, есета, реферати и в момента за първи път ще решавам казус. Това е най-интересният ми изпит от всички до сега, които съм имала, и този изпит е по учебната ми практика. Искам да споделя с вас, тъй като вие сте родители, предполагам, повечето от вас, щом следите канала ми, знаете, че той е на тема семейство. Споделям с вас как отглеждам децата си, на какви места ходим, какво си купуваме. Наясно сте тези от вас, които сте от началото с мен. Но аз като майка на 2 деца продължавам да се убеждавам, че има какво да ме изненада. И в случая 3 казуса, ще ви ги прочета, са много елементарни. Просто приятелската да си го обясните, да си го изкоментирате с някой, но много трудни, ако вникнете в тях и трябва да решите казус. Фактически сега просто ви го разказвам, за да ви покажа колко е интересно, ако някой реши да направи като мен и да се запише, примерно, да изкара просто една квалификация, която никога няма да ви е излишна, при подаване на CV, кандидатстване на работа, общо придобиване така на повече знания. Мисля, че с това нещо може да придобиете повече самочувствие относно вашите знания и вашите разбирания. Макар и онлайн, бих казала, че доста неща понаучих. И, както казах вече, си дадох сметка какво искам да правя и дали искам да продължа. Онлайн срещи с вашите преподаватели. За жалост не съм успяла до сега да се срещна с всичките, но с тези, които успях, просто водихме такива дискусии, които бяха толкова интересни и няма как да ги проведа с хората, с които аз контактувам. Чувствах се просто наистина много добре. Последният ми разговор с доцентката ми беше следния, че тя ме попита дали в момента практикувам и дали се занимавам с това. Мен беше много странно как изобщо това е възможно. Обясних и, нали, както и на вас ви обяснявам, и тя ми каза, че ако искам да се сменя средата и да вляза в тази, която искам аз, трябва да започна от някъде, че мога да изкарам допълнителни курсове, тъй като образованието и дипломата е просто... Добре, мога да прозвуча глупаво, но не е достатъчно. Курсовете са доста скъпи, трябва да се знае точно какво искате да правите, какъв курс да карате и точно къде да го направите. Фактически от шега, че ще се запиша да уча пак, ще изкарам една квалификация, която няма да ме е излишна, имам отговори на някои въпроси, имам повече знания и се замислих за неща, за които не бях се замислила. Всичко се върти покрай децата, макар и семейно консултиране, семейство, брак, взаимоотношения, роли, всичко е тема, всичко това са теми, които засягат всяко едно домакинство, всеки един родител, всяка една жена. Много интересно, наистина, просто не съм очаквала, че ще го хвана и ще го завърша до края, и то с голям интерес. Вече съм почти на финала. Им стискайте палци, до сега оценка под 5 не съм имала. Нека да преминем към казуса и ще помоля на всеки от вас, на който му е интересно това нещо, да сподели по-долу в коментарите как би го решил. Ако имате време, ако ви е интересно. Аз съм направила моя изпит вече, решила съм 3 казуса. Имам ги тук на чернова. Правих ги, докато гледам Жаклин. И ми надува главата, но за да се концентрирам, да го формулирам правилно и
да мога да си предам курсовата работа, ми трябва пълна тишина и да се средоточа, защото ще го пиша на Word. MacBook няма Word, има друга програма, но след като се въведа текста, мога да го запиша в такава версия, че да мога да го пратя на изпитващата ми, за да мога да го изпратя в платформата. И сега обръщам се към всички вас. Слушайте колко интересен казус имаме да разрешаваме. Първия казус е: малкия Гошко и уроците по цигулка. Всеки път майката на Гошко изпраща сина си с удоволствие и големи надежди по уроците по цигулка. Той обаче отдавна се е отказал от уроците и отива вместо в музикалната школа в една сладкарница. На майка си не смее да каже и вкъщи съчинява измислици, за да отговори как е преминало музикалното занимание. Скоро майка му среща учителката по музика и научава истината. Въпросът на този казус е: как трябва да постъпи майката на Гошко? По-долу в коментарите. Тук вече съм си написала моето мнение и приключваме с първия казус. Не знам дали да не ви го кажа всъщност, но ще ми е интересно, по-скоро ще ми е интересно да си направя експеримент и да чуя вашите отговори. Втория казус е цел. Целта на втория казус е, целта в него е да се вникне в спецификата на взаимоотношенията между учител, ученик и родител при изпълнението от ученика на трудна задача. Слушайте сега какво е станало. Милен е първи клас, прибира се в къщи разплакан. На майка се обяснява, че учителката много строго му се е изкарала, тъй като момчето не се е научило да пише както трябва буквата М. Обиден и засрамен, Милен отказва на учителката предложението тя да му хване ръката и да му помогне с изписването на въпросната буква. Тогава, момент, само, че ми се загуби. Секунда. Така. Милен отказва на учителката предложението тя да му хване ръката, за да изпишат заедно правилно буквата. Тогава ядосана учителката му нарежда да се научи да пише сам правилно буквата, която е в собственото му име. И на другия ден да нанесе в клас цяла страница с красиво изписаната буква. В отговор Милен плаче по целия път от училището до дома си. Майката в старанието си да успокои сина си, заявява, че това не бива да го тревожи. Пред детето отправя обидни думи по адрес на учителката и казва, че тази жена ще разсипе децата със своите амбиции, че такава като нея няма място в училището. Първият въпрос тук е: правилно ли е постъпила учителката? Какво отношение ще изгради Милен към учителите и към училището въобще при такава позиция от страна на майка му? И така, дайте определение с една или две думи на позицията на учителката, на стила на отношение на майката към детето и към неговата учителка. Предложете съвети за ефективно общуване между родител-дете и между учител и родител. До тук добре. Тези два казуса не ме затрудниха изобщо. Повече от ясни са отговорите. Но това са ситуации, които в реалността могат да се случат. Те се случват, но тук вие трябва като родител да се замислите кое е правилно за вас и за вашето дете и как бихте му помогнали то да се развие по най-правилния начин, така че да са ясни позициите на всички страни. Така, обаче, това, което ме затрудни и разбира се, няма да лъжа, се допитах до няколко човека, тъй като не знам защо този въпрос, този казус ми се стори сложен, но той е следния. Казуса. Цел. Той е следния. Целта. Да се осмислят възможности за прилагане на възпитателни методи с оглед постигане на определена цел. Да се предложат ефективни алтернативи за конкретния случай. И сега чуйте случая. На връщане от училище, Лора, която е втори клас,
по невнимание пада в локва и се изцапва дрехите отгоре до долу. За незидание майка я принуждава сама да се изпере дрехите. Обобщавам. Дете втори клас по пътя за вкъщи пада в локва и се изцапва отгоре до долу. Наказание, нейната майка я кара да си изпере дрехите сама. Въпросът на този казус е: правилно ли е постъпила майката на Лора и необходимо ли е да се прилага наказание? Как трябва да постъпи майката? Хора, как бихте постъпили, ако вашето дете падне в локвата и се изцапа дрехите? Бих искала да чуя вашите отговори тук, преди да публикувам това видео. Знам ли кой ще го гледа всъщност? Ще си напиша курсовата работа и ще я изпратя пред вас. Днеска сме 28 януари. Ще изпратя пред вас, ще се види часа и датата и всичко, и ще публикувам видеото утре. Не искам да се знае, изобщо не искам да правя някакви спекулации, че търся мнение от хора или тем подобно, ако е така, няма да го направя с вас. Просто искам да ви накарам да се замислите и да чуя вашето мнение, разбира се, ако ви е интересно. И часът на истината дойде. Стискайте палци, хора! И така, сега ще ви покажа, след като се събуди Жаклин, доста по-рано отколкото очаквах, какво е забавлението аз да си довърша работата. Вижте, хора, в момента къпим играчките, дори и бибата, дай ми бибито, в купата на кучето. Това просто е фантастично. Наистина фантастично. Винаги съм се чувствала доволна, когато свърша нещо. Сега време е за почивка и да ви покажа покупките от Зара. Силно се надявам, ако нещо ви хареса, да успеете да се поръчате и вие. Погледнах преди малко. Все още нещата са налични, някои от тях. Искам да ви предупредя за пазаруването в Зара. Поръчките ги направих по-отделно, тъй като докато сложа нещо в кошницата, то изчезваше като модел или размер. Така че след като завърша поръчката и погледна примерно след известно време отново в сайта, това, което съм искала, вече го има. Не знам каква е уловката и защо се случва така, затова са и няколко пратки. Но ако много сте харесали нещо, просто не спирайте да го търсите, дори в момента да го няма. Проверете по-късно или на следващия ден, най-вероятно ще извадите късмет. Сега, нека да подготвя пратките, да ви ги покажа и ще стане време за вечеря, така че ще ви покажа. То не е нещо, кой знае какво, но какво ще приготвя. И мисля, че ще завърша влога, понеже ми се очертава и друга работа, която трябва да свърша и просто няма да мога да съчетая нещата. Подготвила съм няколко интересни влога, поне си ги представям, че ще ги направя. Надявам се да успея. А сега време е за мода. Вече ви казах за якенцето на Жаклин. Извадила съм го отново. И ако на някой му трябва яке, просто препоръчвам го точно за това време. Имаше и за момченца такова с динозаври, мисля, че беше. Тези кутии ги махаме. И се връщаме към обувките. Тези са на Wednesday. В момента малко са мръсни, просто не знаех, че Монито ги е обувала. Но много интересно, 7,99, толкова струват, приятели. Малко са по-грубички, обаче Мони е ходила с тях на училище и ми казах: мамо, знаеш ли, че това са маратонки на Wednesday и всички много ги харесали, така че тя е супер доволна, но трябва да се изчистят. Ето тези сладурски ботички взех на Жаки. Тип бота маратонка, но вижте колко са топлички. Много, много ми харесват. Заспаха и на крачето. На нея за първи път и поръчвам обувки от Зара, но смея да твърдя, че оцелих номера. Тук също имаме едни, които са, може би сигурно за момченца, но на мен много ми харесаха.
защото са с ето такова копченце, не се обуват се лесно. Тук като го стегнете, се седи по крачето. Много са лекички и не знам дали са за момчета или не, но на мен ми приличат малко на New Balance-ки. И с дънки, с долнища, както тя се ходи, мисля, че ще се съчетаят чудесно. Другото нещо, което взех на Моника за 12 паунда, са ето тези маратонки с панделки. Не бях много сигурна дали ще ги хареса, но ето показвам ви, стрували са 29 паунда. Просто грехота ще да бъде да нямаме и ни бежеви, щом цената е такава. И се отправяме към дрехите. Тази пола много отдавна я искам. Проблема е, че явно наистина съм отслабнала и ми е малко голяма, но с колан мисля, че ще ми е окей. Представлява, имитира всъщност това, че все едно сте с две поли. Много е интересна. Цената е била 35 паунда. Аз си я купих, мисля, за 12, но сега видях преди малко, че е намалена на 7,99. Така че, ако и вие искате по-екстравагантна поличка, вече знаете къде да си намерите. Тези дънки ги взех на Жаклин, за да сме еднакви. Всеки има черни дънки. Кака и също има същите. Били са 10 паунда. Всъщност аз на 10 ги купих, мисля. Не, излагах ви. Били са 10 паунда, аз ги купих за 5. Ето. Ластични, мекички, много са хубави. На всяко нещо, понеже да не ви излъжа и да няма разминаване в цените, ще оставям отстрани да погледнете за колко съм го купила и колко е струвало. Ето този гъщеризон дънковия взех на Моничка. Когато го пробва, ме пита мама защо съм фермер. После като се видя на огледалото, каза, че е готина. Аз много ги харесвам, защото смятам, че това е удобна дреха. Няма кръщето да е голо. Изглежда малко по-добре от обикновена визия. И цената е била 27 паунда. Мисля, че отново за 12 го купих. Тук преминаваме към моите поръчки. Това е една рокля, която е дълга и с цепка. Плътът е много хубав, в смисъл стегната материя. Имаме си и гугла. Била е 29 паунда, взех си я за 5,99. Ще ви покажа клипче отстрани как стои. На мен много ми хареса, но понеже пристигнах заедно с ето тази риска, която просто ми е любима. Аз много харесвам ризи, въпреки че нямам такива и вече имам няколко, но тази, когато я видях, просто се влюбих в нея. Задължително трябва да си купя сиви обувки, сиви мокасинки по-точно. Много ми хареса, хора. И просто реших, когато пробвах роклята, да сложа ризата отгоре и вижте каква страхотна комбинация се получи. На мене много ми харесва, просто нямам търпение да изляза от вкъщи и да има за къде да се наглася. И не на последно място е този гъщеризон, който чаках много време, за да го хвана отново наличен. Той е малко така по-луксозен. Вечери или всякакви празници, според мен, не е просто обикновен гъщеризон и е доста широк. На мен проблема ми е, че ми е малко голям, но понеже това тук е нещо като потури. В смисъл, наистина е широк. Не знам с едни високи обувки дали няма да добре. Така, набързо, супер елементарно и много лесно, но също така и много вкусно. Какво ще приготвя? Ще приготвя крилца на фурна с соев сос, червен пипер, черен пипер, сол, олио и горчица.
горчица. Като приятели, вижте горчицата ми каква е. Просто уникална. Вижте. Тя е подлютена. Ще стана доста пикантни. Нямам ръкавица, слагам една кесия и обърквам всичко. Така, сега ще добавим и сусамче. По принцип поръсвам и с зелен лук, просто за украса. И връщаме в фурната. Това е салатката. Вижте колко свежо и колко добре изглежда. А с ядки е просто чудесна. Така, от този ориз приличащ на нищо, ще направим една страхотна гарнитура. Тарададам! И не на последно място, поръчваме с черен пипер за разкош. И няма какво да сложа тук за украса, но нищо. Ще украсим с крилцата. Вижте кой чака. Вижте кой чака. Само ви показвам колко фантастично изглежда чинията, а колко проста вечеря. Така е, хора. Прекрасно.